Четвъртък, 10 юни 1999 година. За външния свят този ден идва и си отива както всеки друг. Не се случва нищо съществено, няма научни успехи, нито велики открития. Едва по-късно 10 юни се превръща в паметен ден. Ден, в който китайският комунистически режим създава тайно полицейско бюро в стил гестапо с мисията да унищожи Фалун Гонг. Бюро си име бележещо 10-я ден от 6-я месец. 6-10. Този материал се опитва да даде отговор на въпроса какво е сторил Китай на практикуващите Фалун Гонг. Възможно най-пъклените методи за мъчение, които човешкият ум може да измисли. Болезнените писъци на практикуващите продължиха цяла нощ. На практика, клонове на управление 610 има във всички нива на властта. Тази организация е над закон. Това е терористична държава. Китай днес е терористична държава. Тези документи са от местното управление 610 на град Тангшан, североизточен Китай. Публикувани преди 5 години във вестник Epoch Times, те описват нова кампания за трансформиране на практикуващи Фалун Гонг в Китай под кодовото название Пролетен гръм. Това е същината на цялото преследване. Според американското правителство, трансформирането е вид идеологическо преобразование. И управление 610 трансформира практикуващите Фалун Гонг, като ги принуждава да се отрекат от Фалун Гонг, да подпишат декларации, че няма да практикуват, да предадат своите Фалун Гонг материали и книги, да издадат други практикуващи и да помогнат в трансформирането им и да направят фалшиви признания. Целта на изтезанията е да се извлекат лъжливи признания от тях, които да обвържат Фалун Гонг с насилствена дейност. С дейност против Китай и с криминална дейност, за да се оправдае тяхното преследване. Това е необходимо, за да се лансира преследването, както пред народа на Китай, така и пред външния свят. Първото, което се случваше след като бяха задържани, беше медицинският преглед. Прави се претърсване и медицински преглед. Хан Гуаншенг е бивш началник на съдебна палата на град Шенян. Той е ръководил 4 трудови лагера и 2 затвора в Шенян, включително и този. И преди 4 години разказа пред NTD задържаните там практикуващи Фалун Гонг. По това време той проговори при условия за анонимност, но след това разкри самоличността си. След това те биваха принуждавани да четат вестници против Фалун Гонг, както и да гледат репортажи и други програми срещу Фалун Гонг. Ето как бяха преобразовани. Но отказът от трансформиране или от подписване на документите може бързо да доведе до много проблеми. По онова време, по мои сведения, най-жестокото преследване на Фалун Гонг бе в трудовия лагер Масанджа в провинция Ляонинг. Трудовия лагер Масанджа се ползва с лоша слава в Китай заради изтезаването на хора до смърт, но е счетен за много успешен от висши управници на управление 610 поради високия процент на трансформираните. И Хан получава заповед да изпрати представител в Масанджа, за да се получи от техния опит в трансформирането. След като се върна, той ми каза, че в Масанджа е научил само едно – електрическите палки за добитък. И каза, че ние също трябва да ги използваме. Аз отвърнах изключено. Но в крайна сметка трудовия лагер на Хан наистина започва да използва електрически палки. Едно от най-известните лица на преследването, Гао Ронгронг, умира след продължителни изтезания с електрически палки в ръководения от Хан трудов лагер Лонгшан. След като снимките на Гао привличат международно внимание, тя е отведена обратно в ареста. Тя умира на 16 юли 2005 година. Но тогава Хан вече отдавна е напуснал работа и е забегнал в Канада. По-късно я видях в интернет. Видях, че лицето имаше черни петна от изгаряне. Бях наистина шокиран. Снимки от трудовия лагер Масанджа и други известни трудови лагери и затвори в Китай показват впечатляващи модерни учреждения. Но според експертите това е маска, която да прикрие ставащото вътре. Китай успява да постави бомба в опаковка и я пази маскирана и скрита. Те измъчват хора в места, които имат малко коледна опаковка. Тя изглежда много добре с розовото, червеното и какво ли още не. Изглежда много красива на проста опаковка, защото вътре в нея има бомба.
Днес управление 610 е в общи линии обществена тайна. То съществува под много различни имена и е разширило влиянието си до нелегалните християни и други религиозни дисиденти. Много религиозни последователи са третирани по същия начин, както Фалун Гонг, но те не са вдигнали толкова много шум в международен аспект, така че това остава скрито по-дълбоко. Това е всичко. Хао Фенг Джун е бивш служител на държавна сигурност от управление 610 в град Тянжин. Моят офис беше отговорен за връзките между различните клонове и движението на персонала. Хао работил в офис и не бил виждал много действие, но това се променя една нощ, когато е извикан да превърже раните на практикуваща Фалун Гонг, пребита по време на задържането им. Една нощ след тежък снеговалеж получих обаждане от офиса да доведа жена полицай в бюрото за обществена сигурност в Нанкай. Когато пристигнах там, ми казаха да отида в стаята за разпити. Нищо друго не казаха. Когато влязох там, имаше възрастна жена, която плачеше. И на нас ни беше казано да погледнем травмите й. Моята колежка и аз бяхме без униформи, защото току-що се бяхме върнали от градското управление и жената ни каза, че полицаят я е бил и ранил. Тя помоли мен и жената полицай да погледнем гърба й, при което аз видях, че двете й ramена бяха бити до черно-морав цвят и имаше 2 разреза. Трогнат от видяното, в последствие Хао решава да приключи с управление 610 и да напусне Китай. Джо Ю Юн научава за Фалун Гонг по-малко от година преди започване на репресиите. 3 дни след началото им тя тръгва към Националното бюро за апелационни жалби в Пекин, считано от китайските граждани за последна инстанция при обжалванията. Но така и не стига до там. Цивилни полицаи арестуват в хотела й. Когато отидох за пръв път, дори не успях да апелирам, бях арестувана. Едва бях пристигнала в хотела, когато рано сутринта те дойдоха и казаха, че има проверка на стаята. Попитаха ме дали практикувам Фалун Гонг, аз казах да и те му отведоха. Тя е задържана за 2 седмици и изпратена обратно в Гуанчжоу. След това отново отива да апелира, арестувана отново и после още веднъж. След третото пътуване Джо е изпратена в трудовия лагер Чатоу в Гуанчжоу за 2 години, след което е прехвърлена в 5 различни специални учреждения за трансформиране на практикуващи – черните затвори. Може да се нарече черен затвор. Това не е законен затвор, а просто приспособено училище, склад, каквото намерят. Джо описа някои от изтезанията, на които е била подложена в черен затвор в област Хуангпу, Гуанчжоу. В началото донасяха кофа с вода, след което ти поставят белезници, обръщат се с главата надолу и потапат главата ти във водата. Това се правеше 2 пъти през нощта, започвайки в полунощ, продължавайки така няколко часа, след което те оставя там целия мокър, а някой застава до теб и пита. И така ще продължаваш да практикуваш все още. След това сваляха всичките ми дрехи и продължаваха със същото изтезание. Дори използваха пластмасови метални четки за туалетна, за да търкат с тях тялото ми. През това време правяха и други неща, за да ми измъчват, като заливане със студена вода и други. След като минах през това, тъй като свалиха дрехите ми, докато ме изтезаваха и тъй като все още не се предавах, те извикаха всички на събрани и ги принудиха да ме критикуват и да ми казват колко съм безсрамна. По-късно Джо заснема възстановки на някои от методите за изтезание, на които е била подлагана по време на задържането й. Освен това документира различните техники за изтезания, използвани върху нея за период от 4 години. Тя изброява общо 34 различни метода за изтезания. Биеха по много различни начини. Използваха прътове, метли или тел. Тъй като често бях пребивана, цялото ми тяло беше черно. Тогава използваха дебела стомана на тел, за да му удрят и оставиха червени белези по черната ми кожа. Беше много болезнено, все едно кожата ми се разцепваше. Беше много, много болезнено. Също така използват уасаби, което слагат на очите ти. Или в горещ ден затварят всички прозорци, покриват с 2 дебели отдила и те увиват като пушкуло задълго. Беше много горещо, най-горещото време ми се потиш. Не ти дават никаква вода или храна. Понякога ти дават вода и храна, за да те накарат да ескретираш повече върху одеялото и миризмата става много силна.
Всичко, за което мислиха, беше как да направят това по-непоносимо за мен. Използваха и лупи, с които му удриха по главата. В онзи момент, когато натиснах мозъка си с ръка, той беше мек на допир. Под нея все едно вътре имаше течност. Сега усещам главата си твърдо, но по това време я усещах мека. Също така, докато ми говореха, внезапно започнаха да дърпат кичур от косата ми, да дърпат от скалпа. По това време често имах липсващи кичури и коса. Те изкубваха цели кичури. След това използваха друг метод – насилствено хранене на всеки 2 часа. Хранеха ме насила с голяма кутия храна и много вода. Караха ме да седя във ъгъл и постоянно ме тъпчиха насила с вода и чай. И ме караха да подгизвам в собствената си урина. По това време беше много студено. Мисля, че беше есен около ноември или октомври. Беше ми много студено. Веднъж циклът ми дойде и на пода имаше червено петно. Ето какво правеха. Просто остава там в собствените ти изпражнения урина. По това време вече бяха изчерпали всичките си методи за изтезания, особено накрая. Имаха един метод, наречен завързване на краката. Това беше метод, който смятаха за много полезен, но върху мен не проработи. След като ми изтезаваха с него, започнах да повръщам, когато хапвах или пиех нещо. И така при тези обстоятелства ми позволиха да се прибера от дома. След като се прибира от дома, Джо решава да напусне Китай и подава документи за паспорт. Но преди да успее да избяга, е задържана отново за 7 месеца. След като отново е изтезавана почти до смърт, тя отново е освободена. След 4 месеца на възстановяване от дома, в последствие Джо забягва в Сингапур и Малайзия, преди да получи политическо убежище в Индонезия. Ли Уейшун е бив червеногвардеец и член на Комунистическата партия. След началото на преследването, тя апелира 3 пъти в провинциалните и национални бюра за апелационни жалби. Преди да стигна до входната врата на офиса, 4 души се приближиха към нас и ни запитаха: "Вие Фалун Гонг ли сте?" Ние отговорихме утвърдително. Откараха ни в сутерена на пекински офис за провинция Ляонинг. Стаите бяха пълни с практикуващи Фалун Гонг. Бях изненадана да ги видя там. През нощта, когато полицаите се напиваха, идваха да се забавляват, биейки практикуващите. Болезнените писъци на практикуващите продължаваха цяла нощ. След освобождаването си Ли апелира още 2 пъти и започва да разпространява брошури за Фалун Гонг в района. Но с покачване на напрежението тя е принудена да напусне дома си, за да избегне ареста. В продължение на 2 години тя се мести от място на място и продължава да разпространява материали за Фалун Гонг. Но през 2002 година местната полиция нахлува в помещение за изготвяне на материали за практиката. В хода на тези събития Ли е разкрита и арестувана. Не ми позволиха да спя в продължение на 4 дни и нощи, за да издам практикуващите, които познавам. Казах на пазачите, че това, което правят с мен е нередно. Те сложиха ръцете ми зад гърба и ми поставиха белезници, след което започнаха да вдигат ръцете ми нагоре, докъдето можеха. Белезниците се врязаха в месото и китките ми започнаха да кървят. Тогава поставиха скутер върху главата ми и започнаха да удрят по него с голям прът. Аз продължавах да мълча. След това заудряха пищялите ми с тежък железен прът и започнаха да ритат глезените ми с военни батуши. Виждайки, че продължавам да мълча, един от пазачите каза: "Много си твърда, следващия път ще опитаме нещо друго." На другия ден доведоха 2 мъже. Казаха ми да клекна и аз отказах. Един много висок мъж от охраната се опита със все сила да ме натисне надолу, стискайки раменете ми. Той беше бесен и започна да ме блъска многократно с лакът в гръбнака. Почувствах вътрешностите си като смазани и залитнах напред. Той ме сграбчи и ме блъсна в стената, за да ме накара да клекна. Не можех да стоя повече и просто легнах на пода. Те мислиха, че съм човек на някаква позиция в Фалун Гонг, но всъщност Фалун Гонг няма никаква организация или титли за отделните практикуващи. Доведоха 2 нови мъже и те ме заведоха до друга стая без прозорец. Единият внезапно ме сграбчи, издърпа ме пред себе си и започна да ме зашлевява през лицето. Запита ме: "Знаеш ли, че аз пребих Джон Хенджие до смърт?" Джон Хенджие беше практикуващ Фалун Гонг от окръг Тиеши. Бях в контакт с него преди смъртта му. Властите твърдяха, че извършил самоубийство. Така че ние разпечатахме истината за смъртта му в брошури и ги раздадохме. Когато той каза, че убил Джон Хенджие, аз бях потресена и си помислих:
Значи това е убиец. Другият мъж каза: пребиването на Фалун Гонг до смърт е нищо и се счита за самоубийство. Знаем, че това е тайна заповед на Цян Дзями в полицейската система и сега аз бях свидетел на изпълняването на тази заповед. Казах им: дори да ме пребиете до смърт, няма да ви кажа нищо. Физическият тормоз продължава и след 2 месеца Ли е парализирана от кръста надолу. Когато състоянието й се влошава, затворническите власти се плашат, че тя е на прага на смъртта и я пускат в местната болница. След освобождаването си Ли е поставена под домашен арест с 24-часово наблюдение. С помощта на брати в последствие тя бяга в Тибет, а после в Тайланд, където получава статус на беженец. С помощта на практикуващи зад граница, Ли и синът и накрая пристигат в САЩ като беженци. Братът на Ли остава в Китай, за да помогне на повече практикуващи да избягат, но по-късно е арестуван, пребит до инвалидност и осъден на 8 години затвор. В САЩ Джоу Ю Юн и Ли Уейшун се присъединяват към други практикуващи Фалун Гонг, работещи за спиране на преследването в Китай. Хао Фенг Джун получава убежище в Австралия. Молбата за политическо убежище на Хан Гуаншенг е отхвърлена от канадското правителство и престоят му в Канада е определен като неприемлив, тъй като правителството го счита за доброволен съучастник в престъпления срещу човечеството. Настоящото му местонахождение е неизвестно. И докато е невъзможно да узнаем колко души са арестувани, изтезавани или убити чрез преследването в Китай, шепа хора са убедени, че разполагат с достатъчно доказателство, за да отговорят на въпроса какво е причинил Китай на Фалун Гонг. Техният отговор е началото на едно разследване. Разследване на твърденията, че китайските болници отнемат органи от затворници, осъдени заради социални протести.